И така, 20 минути по-късно, моето храбро малко кученце изръчка и втория чакал от тръстиката, който успешно отстрелях. С 8 нули. Тери, Тери! Ела тук, браво! Браво на моето момче! Ела тук, моя герой! Ела тук, татко! Ей, душичката ми той! Моето лъвче! Лъвчето ми! Стига, няма повече! Той мисли, че има още чакали в тръстиката. Отново специален поздрав за човека, който ми продаде тази пушка. С желание и от сърце ми я е дал инженер Асен Христов от град Провадия. Днес боеприпасите, с които стрелях, бяха малко нестандартни. Едно бренеке и един патрон 8-0, но свършиха чудесна работа. Два хищника по-малко. Най-красивото и интересното случая е, че стана лова непринудено и чакалите бяха изгонени от тръстиката от моето малко кученце Тери, който ето още там тарашува и търси. Той мисли, че в тръстиките има милион чакали. Тери, стига. Айде, прибираме се. Наслука на всички.